Знаете ли как да транспортирате правилно вашите пернати любимци? Защото това понякога може да бъде фатално. Най-добрият начин за транспортиране е в малка клетка, покрита отгоре, или кашонче с дупки и мека постеля. Задължително махнете водата и храната, ако е на кратки разстояния. Това се прави с цел да се намалят стресовите фактори, като шумове, ярки светлини и водата, за да не се намокри животното при транспортиране. Когато е студено, може да замръзне. Когато подготвяте птицата за преглед при ветеринарен лекар, е хубаво няколко дни предварително да поставите клетката или кашончето, с което ще го транспортирате, за да свикне животното с нея. По този начин птицата при нас ще дойде спокойна и ние ще направим необходимия преглед. Аз съм доктор Тугай Рамаданов от Обединена ветеринарна клиника. Ако имате нужда от консултации, заповядайте при нас.